Здравейте, приятели! Бих искал да ви представя един главозамайващ роман, който е образец на корейския постмодернизъм. Иде реч за романа Рина на Кан Йонг Сук. Погледнах името, защото естествено и аз като човек, който е в европейската традиция, няма как да помня такива сложни имена, но в същото време трябва да ви кажа, че от този роман много български писателки, защото става дума за жена, биха могли да научат наистина как се пише роман. Аз, докато го четях, си записвах и си водех бележки най-детайлно и наистина съм изключително впечатлен. Защото вие от този роман ще намерите в съвременен смисъл какво означава да бъдеш свободен, какво означава да търсиш свобода. На пръв поглед, в днешно време наистина е много популярна темата за миграцията, за търсенето на по-добър живот. Там е работата обаче, че не всеки може да отиде, особено ако живее в Северна Корея, в Южна Корея. Не всеки може да отиде в Америка. И тези хора, въпреки че са изключително близко като разстояние, в същото време те трябва да правят някакви умопомрачителни обиколки, за да намерят своето щастие, да открият така своето предназначение. И в този роман, чрез едни изключителни приключенски случки, вие ще препускате буквално от страница на страница, докато не стигнете до края, защото ето тези 250 страници на романа Рина, аз така го завъртам, за да прецените, скъпи читатели, големината на този текст. През всичките страници вие няма да имате търпение да стигнете наистина до финала, който е зашеметяващ и който така ще ви облъхне с един катарзис буквално и ще бъдете много впечатлени как може едно човешко същество да премине през всякакви случки, през всякакви истории и как може да се облагороди. В крайна сметка да запази човешкото, въпреки че, както съм написал тук накрая, драстичният му реализъм ви запраща в дълбините на най-немислимите стъписващи прояви, на които дори не сте си представили, че е способен човека като биологичен вид. Едновременно с това този зашеметяващ текст ви издига до висините на най-облагородяващата хуманност. Аз лично Рина бих я класирал като един от най-важните текстове в женското писане, тъй като професионален литературовед, филолог, имам представа от книги от типа на Вирджиния Улф, да кажем, Шарлот Бронте и така нататък, класици на световната литература, с две ръце гласувам този роман да бъде причислен към тези най-топ романи, които наистина ще ви променят. Тук не става дума само за приключения. Тук иде реч за нещо много по-висше, защото ние, нали, ако ще четем една книга, която е булеварно четиво, няма смисъл от това. Булеварна литература, колкото щете. Въпросът е тук, като я прочетем тази книга, тя с нещо да ни промени. Именно Рина е една от тези книги и аз смятам, че това е възхитителен роман.